Здравейте ви, боксери! Днес ще ви покажа как да си инсталирате Battlefield 2 Reloaded версията, да инсталирате патч 1.50 и съответно след това да инсталирате Elite Intent Extended Mode 2.0. За целта първо ще ни трябва да влезнем в Замунда. Нали, както всеки знае. Така. Battlefield. Ще оставя линкове за всичко под клипчето отдолу. Ето го Reloaded-а. Първо трябва да го свалите него. Всеки, предполагам, знае как се инсталира. Много е лесно. Така, след като вече сте свалили и инсталирали Battlefield-а, трябва да свалите и патча. За него също ще оставя линк. Само да намерим торента, кой беше. Ето го. Battlefield 2, патч 1.50. Съответно, за него също ще има линк в, отдолу в обяснението на видеото. Той също се инсталира много лесно. Четете туториалите от Замунда. Те най-добре ви обясняват кое как се инсталира, кое как се прави и така нататък. Няма да имате проблеми с това. След това трябва да свалим Elite Intent Extended Mode. Ето го. И на него ще му става уебсайт. Смисъл тук вече трябва да изберете Client Files or Server Files. Избирате си едно от двете, нали, кое да си свалите, дали, разбира се, дали ще имате сервер или ще имате клиент, смисъл да си инсталирате самия мод върху играта. Цъкате на клиент и си сваляте първо, някои от тия линкове не работят, така че ще трябва да кликате по повече от един път. Смисъл, възможно е да не работи някой от линковете. Първо сваляте IX 2.0 Core Mod. .exe. Така, след това Core Maps трябва да се свалите задължително, за да мога подкарате мода. IX 2.0 Core Maps .exe. Смисъл това и двете трябва да ги свалите. И разбира се, по избор това надолу вече не ви трябва. И след това, ако искате допълнително мапове към самия мод, след това идвате на Map Packs. И съответно си сваляте който искате, смисъл, която искате версия. Тия са на zip архив, а тук ги има на exe installer version. Смисъл, той е по-лесен за инсталация и няма да ви е, няма да ви затрудни в инсталирането на картите. AXV2 map, това трябва да си го сваля пък аз, защото имам пък сървър. Ако някой има желаещ да играеме. Ето, тук си има download button. Всеки сайт много лесно се сваля от там. Запис на файл. Добре, това ще си го чакам аз отделно. А вече не ми трябва. Значи ще оставя линкове за всичко, което ви е необходимо в обяснението на видеото. Инсталацията на Battlefield е много лесна. Както знаете, то е малка игра, която не изисква кой знае какви параметри. Може да играе почти всеки, нали, човек, който разбира се е любител на подобен тип игри. Какво друго да ви обясня? Ами това е общо взето всичко за сега. После ще направя и допълнителен клип за мултиплеера, съответно на самия Battlefield, който ще ви обясни, нали, някои работи допълнителни.
В случай, че искате да играете мултиплеер, ще ви обясня останалите неща, които трябва да се направят. Ако искате или имате проблем, може да ме намерите в Skype, само преди това да ми пишете на лично съобщение в VBOX. Окей, хора. Това е за сега от мен. След малко ще ви направя туториал как да играете мултиплеер. Смисъл в локални мрежи, за съжаление, защото, нали, знаете, че има защита на кея, който сте сложили, а за съжаление ние имаме пиратската версия и не може да играем мултиплеер свободно, затова може да играем в локална мрежа и заради това реших да направя този клип, защото искам, ако има желаещи или любители на тая игра, да влезнат и да разтъкаме малко. В смисъл, имам сървър и съответно той си играе в Tungle, защото хамачето не работи много добре с Battlefield. Също Tungle може да си го изтеглите от един друг сайт, но аз след малко ще направя туториал как да си играе в мултиплеер, нали, в локална мрежа, без да имате проблем с кея и така нататък. Окей, чао за сега от мен.